Здравейте хора и добре дошли в един нов епизод на BG SMP сървъра ми. В днескашния епизод ще ви покажа докъде сме стигнали с сървъра, колко хора сме и какво ще се случва за напред. Първо, нека ви разведа. В сървъра в момента сме били общо 3 човека, но още двама, ако видите в YouTube, под последния ми клип има 2 коментара за хора, които питат. Ако с тях 5 човека. Също тези 3 човека, т.е. аз и още двама. Това е моята къща, това е на един мой приятел, а това е на някакъв друг къщата, който се опитва да строи. И до сега строеше, ама лефна. И накратко има една къща, строяща се къща и 2 къщи. Като цяло за сега това е SMP сървъра. Вече аз и моят приятел сме намерили диаманти и скоро мислим да се опитваме към Нетъра и може би да търсим Nether Fortress и всякакви други работи. А пък ако вие искате да влезете също в последния ми епизод е показано IP-то и какви са правилата, а пък ако също може също в моя TikTok, който ще бъде изписан на екрана, и там може също да се абонирате и там ще качвам кратки шортове или какво се получава или какво се случва. И като цяло да, за сега е това. Пък също по план, че ще има клип как ще ходим в Нетъра, така че влизайте и се забавлявайте, а от мен е чао и до после.